Упс, YouTube, това ще е трета част, защото трета част ми я провали. Знаеш кой, нали? Е World. За там едно момче ми иска акаунт 30 левел, но няма как да му го дам. Не, аз всъщност не съм още 30 левел, 29 вече сме. Вчера направихме и още малко и сме 30. И може вече да цъкаме ранкет, да снимаме също на ранкет. Да. Нека да знаят. Все пак е добре. Омага, само ми пиши. Аз му писах, че ще ми го дадеш. Ама пак ще ми такова, пак ще ми спре клипа и трябва наново. Ох, чакай, идва. Мага, човек, колко малко му е взел горе-долу добри айтеми. Да. Това само бях му запомнил. Аре, скажи му. Словай. Аз, плиз, аз. Thank you. О, да, бе, че аз сега съм свикнал само аз да съм сапорти. Да вдигаме кула. 1800. Да. Може би да. Мис Форчун. Да започваме. О, Ренгър, тяхния Ренгър. Ето тук, в буша някъде. Ето тук би трябвало да е. Его е. Чакай. Сега ще ми скочи, гледай се. Ох, двама са и Тимо е. Хелп. Умирам, това е. Давай, взимай Ренгър. Пак му казах Рейнджър. Още един дабл кил. Ако направиш този дабл кил и... Поне го килна. Което е добре за нас. За нашия целият тим. Да, и сега да си купя някой айтем. Ей, Ренгър си е купил да Блудмастера. А, не! Омага, за какво така винаги така му бъркам името, бе? Човек. Да, Блудрайстър. Аз съм 116 АП. То да, 80, да. Аз сега трябва да събирам килове и пари. Омага. И защо не умира? Да, като... Втората... Он дабл кил си направи Ренгър, нашия. Какво? Да. Да, имам я, да. Тази шапчица. Аре. Че ни бот ги попиляхме. Да. Ти ще си буташ сам коли вече, май. Охо. Куката не винаги действа. Чакай, стой му тука. Хубаво, аре аз съм е тука. Чакай. Да, споко. Кой ще закача? Кой ще закачаш? Кажи ми кой... Омага, видя ли колко само му взимам? Със улта, половината. Хубаво. О, със улта само колко му взех. Отивам при кока.
А, не. Аз съм там почти. Давай, ти сега ще го кюниш. Добре, айде. Идвам. Нямам магия за слово. Аз ости ми го вече. Омага. Омага, много е. Той не му знае май пасива. Не знам за какво си го е купил. То беше миналия вторник фри. Не, миналия вторник беше фри. Да. Но аз като играх с Трещи, с кой игра? Да, и аз тогава само първа и втора част съм качил. Защото така. Мисля да му правя от 2100. Чай, сега ще му направя повече от 200. Да. Я? Колко би? ОМГ. То пък са така с втората. Умир. Is legendary. Евелин, човек. Казвам ти. Виж ми апъто. Да, 100%. Браво. Супер. Омага, човек, трябват ми още малко пари, за да си купя един айтъм. Майка идва. Тихо малко. Тук съм. Не знам как ни ме е бутнал този кок. Кок малко не знам как ни ме е бутнал, човек. То е голям нуп. Давай твое. Не, на Фиора е. Моя стат е слабичък. 5 от 4, твоя супер 8 от 2. Виж ми апъто. Аз съм... Да. Не, аз няма да правя шапчицата. Сега ще видиш кой ще направя. То... Аз правя някакъв пясъчен часовник, де да 120 билити и 50 армор. 50 армор? Може да ни ма бутнат. Гледай сега Ренгар трипъл. Ако му ги оставят. Не, няма. Дабъл, трипъл. Ако ни му го стилнат. Ето, трипъл.